Да бъдеш добър е изкуство, защото не винаги, когато правиш добро, хората откликват позитивно. Въпреки всичко обаче, смятам, че всеки един от нас трябва да се стреми да го прави по всички възможни начини, на които той самия е способен или така както му идва отвътре. Подкрепям Holiday Heroes, защото помагат на хората и това ми дава и на мен надежда, че може повече хора да започнат да го правят и да стимулират всички останали в един момент да сме обградени от хора, които правят добрини. За мен да бъдеш добър е да раздаваш обич, защото най-доброто, на което е способен човекът, е да обича. Подкрепям Holiday Heroes, защото правят именно това. Пожелавам си да раздаваме обич, не само по времето на Holiday, а everyday. Да си добър за мен е да правиш добро, без да очакваш някаква отплата. Когато е от сърце, когато е чисто, когато наистина го правиш с усмивка, за да направиш деня на някой по-добър. А Holiday Heroes, защо Holiday Heroes? Защото мисията, кампанията, която правят, е чиста, прозрачна, проста и ясна, както аз предпочитам. Събират се продукти, пакетират се от нас доброволците и се дават на хората в нужда. Кратко, ясно и точно. Включи се и ти! Бъди герой! За семейство в нужда!